свещен гори, разпръсва всяка нощ. Да не отвръщаме лице от Божията вест, да не обръщаме сърце към този свят злочен. Аз идвам, Господи, сърцето ми Ти промени, в Теб мечтата ми да съм чист въдни. Сега разбрах това, че сам не мога да вървя, но ще ме водиш нежно, защото любов си Ти. Исусе мой, води ме Ти към кръста свой.
начало бе Словото. Извън времето и независимо от него. Съществуващо преди всяко нещо и всяко начало. Вечно. И Словото бе у Бога. Съвършени и неизменни взаимоотношения с Отец. В личен контакт и активно сътрудничество. В хармония. И Словото бе Бог. Бог самобитен, непроменим, вечен, вездесъщ. Всичко чрез Него стана. От нищото – материя. От хаоса – порядък. От празнотата – разнообразие. От пръста – човек. В Него бе животът. Всяко раждане на живо същество, всяка глътка въздух, всеки удар на сърцето, всяка способност за мислене, всеки ген с информация, всяко намаляване на ентропията, всяка конфигурационна устойчивост, всички неизброими чудеса на живота. И животът бе светлина на човеците. Смисъл на кратките човешки дни, цел на многопосочната свобода, принцип в нравствената анархия, радост в отчаиващата делнична трагикомедия, мир в изтощителната война със себе си, опора на спокойния алтруизъм, противоотрова на убийствените илюзии. И Словото стана плът. Бог стана човек. Сина Божий се превърна и в човешки син, но остана единствен по рода си, притежател и носител на Божията слава.
Всички можем да мечтаем, ако спомним си, че сме деца. Всички истината знаем, ако мислим с сърца. Всички можем да обичаме, щом прозрем, че сме едно. Всички в нещо си приличаме. Можем да творим добро. Всички можем да простим, ако в болката съзрем урок. Всички можем да вървим в общия ни път към Бог. каже: Боже, към него с милост погледни. Щастлив е онзи, който има душа богата, ум красив, ръка добра, неуморима, да прави някой друг щастлив. Hey!
всеки се И ти бъди жена до край, щом всичко се забравя, щом може всичко да простиш. сега е час да се прощаваме.